Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, ще развиваме наркотици. По-точно ще си отворим лаборатория за кокаин. Преди обаче да започнем, ако желаете още подобни мод ревюта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. От доста време не съм ви напомнил, може да използвате промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO за отстъпки в OzoneBG. И освен това, ако търсите ефтини игри, може да пазарувате от GTA, 2 a като линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. И последно нещо преди да започнем с мода. Днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където най-вероятно ще има почти през цялото време ролплей. Така че може да заповядате на стрима. А пък утре ще направим може би 10 часов стрим с Ангел и ще довършим играта, A Way Out, а Way Out-а именно бягство от затвора. А сега да започваме. Така, първо ще е хубаво да разбера къде се намира. Хм... Това тук, да, ето го. С едно хапченце. А, доста близо до мене. Така че, нека вземем колата и да се запътим на там. Дали ще успеем с този бизнес? Предстои да видим. What? Това се намира точно до фризьорския салон ли? Дето играем Добре. Ето тук. На тази врата. Така. Идваме и... Обикновеното оборудване за лаборатория струва 150 хиляди. Купуваме! Така да видим. What? В ролплея е буквално същата лаборатория. Дали сега няма да разбера как се ползва? Така. Ха! Имаме няколко апгрейда. Хм. Знаете ли какво? Ще разгледаме всички апгрейди по лабораторията. Това е за 50 000. Ха-ха-ха-ха. Добре, харесвам ми как ще работят. М за 100 000. За 150 000. 250 000. И 400 000. Така, имаме Security Upgrade за 650 000. М у, -у, у, добре. И апгрейд за продукцията 1 милион. Така, като? Сега можем да започнем работа, като ще работят 8 часа. 8699 грама са произвели днес. И сега с а, това буще трябва да отида до ето тази локация, която са ми маркирали. В принцип, не бях планирал да снимам на GTA днес, но понеже. Вчера, ако помните, приключих стрима по-рано, защото бях смазан. Не ставам, викам си ще снимам по-рано, за да мога да си почина през деня. Снимам един час и когато гледам не съм си включил микрофона и направо ми двъхше да се гръмна. Така. Опа, тази врата беше. М -м Сега сигурно ще продавам стоката или не знам, нека разберем. Идвам до тук. Опа -ля. И сме го продали за 608 000. Майко мила. Така. <зарките> значи аз си мисля, че този бизнес е адски печеливш. Защото само с една продажба успях да възобновя доста голяма част от парите. Нека се върнем до лабораторията. Мм, надявам се да не се налага да купувам жените постоянно. Защото Видяхте, а, една жена беше 150 хиляди. И така по 150 хиляди всяка. Влизаме в сградата. здравей, Сашко! Я! Вижте го този тук какво прави. Мисля, че работи. Здравей. Е, не мога. Не мога да си пусна пръщчето. Така, What? Добре, добре, супер са. Какво ли ще стане, ако ударя някой? Добре. Едната охрана е неутрализирана. Дали мога да убия и другата охрана така? Или ще ме застреля? Нека проверим! Подгониме полиция! Заради собствената ми лаборатория! Интересна работа! Добре, да пустим да работят, но... Айде, охрана няма да не имам. Надявам се да се върнат след това. Произвели са 9100 грама. И отново имаме същата локация за доставка. Добре, това определено са могли да го подобрят. Да ни дава поне случайни локации, а не най-съща всеки път. За тия 9000 грама би трябвало да получа много повече пари. Не, само 600 хиляди. Охо, то е тук бачка. Съжалявам, че те секнах, приятел. Носят и дозите. Але, пратиха ми самолет за една звезда. Те са ненормални. 630 хиляди. Еми... Ох... Трябва да включваме Наруто, ми се струва. Че да избягам от полицията. Наруто носи наркотици. Интересно. Но имам още нещо, което далеч не е само лабораторията за кокаин. Трябва да си намерим едно друго хапченце на мапа. М добре. Пуснаха се хапченцата. Това са дилъри. С които дилъри аз мога да работя така. Тази кола я отключваме. И И по принцип мога да си я заключа. Ето така. Опала. Това е към самия мод, което е много яко, че мога да си заключвам и отключвам кола. Нека отидем до този тук дилър, който е на Grove Street. Има много по мапа, но предпочитам да работя с този тук, не знам защо. Така той се намира ето тук. Здравей. Така, няма да заключвам колата, няма кой да ми открадне. Опа, какво става, маняк? Хм. Имаме кокаин, крак, хашиш, херуин, LSD, MDMA, не знам какво е това. Мета, гъби, пейот, това си е едно от GTA. -а. А, <съща> сериозно, такива стрелички. И... Уит. Хм. Какво искам да взема? ЛСД-то ма е най-скъпо, а не е хероина и кокаина. Хубавата новина е, че мога да купя от всички наркотици, които той ни предлага. И така да обикалям различни дилъри. И да купувам. Така, опа да. Вземаме от всичко. След което натискаме F5. И чакаме някой да поръча. Качваме се в колата докато чакаме. И опа! На 0,50 мили някой иска да продам хероин. Бумленд. Къде ли е това? Нямам никаква представа. Сега ще разберем. Опа. Нещо, карането ми е малко разсеяно от тия дни. Так така. Ого, там под моста сетих се на онзи зеления. Ако не се лъжа. И да видим за колко ще ми го купи. Хероина, ако не се лъжа, струваше хиляда и нещо. Така. Ай, този тук е нашият приятел. Здравей. Опа! 1120. Кокаин. В някакъв хотел. Охо, ще има голямо парти. Така. Кокаина беше 1600. Нека видим за колко ще успеем да продадем парчето. После, разбира се, може да разгледаме дали останалите дилъри. А, дават същите цени. Опаля. не, каква идея ми хрумна. Появи се някакво синьо. Нямам идея какво е това. Трябва да мина да проверя. Та, идеята ми беше за ролплея. Защо не е по-натам да купим хотел? В смисъл, представете си да имаме един 5-звезден хотел. Би било много яко малко, това не е ли сградата на... Не, не, точно срещу Life Invader е. Ето това тук. Жена ще го купува. Миледи! Хайде заповядайте. Здраве! 2100! 600 долара печалба не е никак зле. За една разходка. Хм, метал. Бумленд отново. Този май си е издърпал другото. И иска ново. Да, да, нека продадем това. И да спра продаването, за да мога да се насоча към някой дилър. А! Yeah Ам, това беше кихане с дилей. Някой тръгна след мен. Това е с буса. Бахте ненормалният е тип. така. Това само, че е малко по-насам в Бумленд. В Патиланци направо. Така, здравей маняк. Заповяда. Ей, то нямаше търпение. За 118. Доста ефтино. Така. Изкарал съм 3358 долара. Така. А, ето тук има един дилър точно до нас. Нека отидем и да го видим. Аха, ето те. На гаража седиш. Така. И... Ау. Той ги продава по-ефтино. Но все пак мога да му ги продам. Така, ако ви се занимава, може да си записвате цените на наркотиците. Тук метата е 30. А. Той е тук, много ме набута, усещате ли? По принцип, мога да си ги купя обратно, но няма смисъл. По-скоро ще го пребия. Та, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така искате още мод ревюта, може да напишете какви долу в коментарите. И разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравите, 16.00 сме на живо в фейсбук, страницата ми, линк към нея най-горе в описанието. Благодаря ви, че гледахте, ба и до утре!